Джиро, така че можете да запишете децата си за това събитие. А Столична община и фондация Кофе 15 секунди до старт. Готови сме всички. И така, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1! Успех на в Южния парк, успех на всички и благодарим, че сме заедно за един по-спортен природен град. Внимателно, докато се разпръсне колоната. Аз казвам колкото бавно мога! Браво, Ками! Зад тебе! Добре, Мари. Следваме хората, които карат. Разбрали? Мари. Малко по-бързо. Аре, изкачвания. Малко трябва да увеличиме. Тук е по-лесно. Сваляш скоростта. Разбрали? Сега завиваш. Следваш мен. Мариана, изчакай. Така. Сега почти сме стигнали до Южния парк и така трябва малко да увеличи скоростта. На разходка сме, аз състезание, караме заедно. Заваляхме краката, но не се отказвам. Май трябва да сме близо до Южния парк. Така, май сме на разходка на тази база. О, майчице! Колко красиви цветенца има! Пристигнахме! Южния парк! Юху! Виктор Кора, трасето не е лесно. Деца, когато дадем старта, тръгвате внимателно, спокойно и карате по паткото с зеления елек. Виждате ли го? Виждате ли го? Помахайте му. Напред, погледни напред. И той внимателно, тръгвате внимателно на старта, да не се сбутате, да не се някой да падне. След което вече карате бързо, давате всичко от себе си и финиширате много бързо. Окей? Добре. Изчакваме. 6, 5, 4, 3, 2, старт! Давайте, деца! Супер! Успешно начало! Прекрасни сте! Давайте бързо! Супер старт! Всички броим заедно и стартирате бързо. Всяка нощ към теб аз ще гледам. Оставя си ти и чакаш ме, нали? Там, където мрака ни дели. Оставя си ти, ухайща сълзи, но нашата любов е. Идва си, ръката ми хлади.